Десетки български занаяти останаха в историята ни, защото през последните години те вече не функционират, казва председателят на регионалната занаяческа камара в Бургас Мая Стоянова. Причините за това са много. Евтини китайски стоки, които буквално заляха пазара ни и неработещата ни икономика, доведоха до фалити много фирми. Няма интерес към много професии. Например, такачи, плетачи, бакърджи и ковачи. Тревожен факт е, че много млади хора, потомци на стари бургаски обущари и шивачи, не се захващат да продължат семейната традиция, а се специализират в по-нови професии като дизайнери или модни асистенти. Много сме разочаровани от това, което се случи с закона за занаятите. Сигурно има промени, които водят дейността на занаячиите към по-добро развитие, но всъщност това драстично урязване на списъка, приложен към закона и посочващ коя от стопанските дейности в България се приема за занаят, това е нещото, което наистина стресира много от хората. За съжаление, с новият закон за занаятите не се стимулират редките професии, а напротив, машинално ги закриват, казва Стоянова. Няма преференции и облекчения за тези хора. Наистина, много е трудно. Има хора, които преустановиха дейност. Има и такива, не можаха да се справят. Вярно е, че средствата, с които разполагат за да упражняват дейността, са много оскъдни, защото колкото по-малък е бизнесът, толкова по-малко са и оборотните средства. Бъдещето на занаятите в България не е много розово. Макар в съзнанието на мнозина българи, занаяти звучи архаично. Сякаш се отнася за нещо, което вече няма реално приложение. Традиционните умения на граничари, иконописци, резбари и текачи са специфична част от културното ни наследство, защото въплъщава трудът на българина и е фактор за развитие на туризма в региона, например като атракция. Затова трябва да се поощряват от държавата и местните общини. Категорични са от камерата.